Голяма е мъката тези дни да живееш в София. Аз съм гледал поколение софиянец, сега презирам и мразя това място. Отвратително, пренаселено. Както евроджендерите управляват града, стесниха улицата по квартала и никъде не може да се паркира. Огромни задръствания на малки улички. Направиха тротуари по 2 метра, да не може да си сложиш колата. В центъра едни изнови непрекъснато идват и слагат скоби и праскат по 100 кинта глоби. На всички препоръчвам, бягайте от този адски град, пълен с гад. Бягайте далеч.